Едни от любимите герои на преди обед са успелите българи. Ние няма да се уморим да ви ги посочваме и да ви разказваме техните истории. Следващият ни гост има постижения, за които на много хора не им стига цял живот, а даже и два. Но най-важното от тях е, че е сбъднал мечтата на всяко малко момче да изобрети и да подкара колата на бъдещето. Вижте за кого ви говорим, а след това ще го посрещнем в студиото. Росен Даскалов е наследник на фамилия с бензин в гените. Баща му Стефан е дългогодишен състезател и шампион по мотоциклетизъм. Росен от малък се запава по високите скорости и натиска педала на гъста, когато е на 10. През 82-та печели първата си награда в картинга, а малко по-късно става майстор на спорта. Студент в Националната спортна академия конструира първата си пистова машина. За да има пълна свобода на пътя, решава да създаде истински автомобил на бъдещето. В 2015-та бе преломен в кариерата му на спортист. Родният пилот претърпя тежка катастрофа в старт от европейските серии на писта в Австрия. Колата му се преобърна и заби в предпазните огради. Последваха поредица от операции и нелек период на възстановяване. При завръщането си в България благодари на Господ и обяви края на състезателната си кариера. Днес пали асфалта предимно на картинг пистите, които притежава в Русе, Габрово и София. А във всяка свободна минута е отдаден съпруг и горд баща. Казваме добре дошъл на Росен Даскалов. Как добре. Си? Добре. Добре. Честите Коледа. Благодаря. Здраве пожелаваме, разбира се, което е най-важно. Особено като гледаме тия кадри, аз от тях най-се потрисам. Те са втрещяващи наистина, но твоята история е впечатляваща в много отношения, така че да я почнем от начало. Помниш ли първи път, който се качи на кола? Първи път, когато се качих на кола, бях много малък, излязохме от селото, където живееше баща ми близо до Русе, всъщност родителите на баща ми. И той ми казва, слезай сега от другата страна. И аз, докато се премести, слезай да седна, спре един катаджия тогава. И започна, нали, да обяснява на баща ми колко било лошо това, нали, как лошо влияло върху децата. Той ти е дал да управляваш. Нататък. Той ми даде направо да карам по път, който е в националната пътна мрежа. Видейки на това, колко години? Еми, карах с възглавничка отзад зад мен. Беше ми трудно да стигна педали. Нещо незаконно, нали така? Абсолютно, да. Така че от много малък се справям с тези неща. Но аз имам една такава максима и затова се борим и с нашите картинг писти, че децата колкото по-малки седнат на естествено на картинга, защото е безопасен, не е автомобил и така нататък, толкова по-бързо в тях се развива този условен рефлекс, който за в бъдеще им помага в всякакви пътни условия. Защото вие знаете, че в един курс за обучение никъде не се учи как се управлява в хлъзгава обстановка, как се реагира при поднасяне на автомобила и така нататък. Тоест екстремни ситуации, които ние екстремни ситуации, които теория не знаем. Точно, да. Което тялото всъщност, като малък, привиквайки веднъж да се справя с тях, оттам нататък става като карането на колело. А ти, Росене, кога реши за себе си, че това ще е животът ти и това ще е бъдещето ти на професионален състезател и конструктор? Защото той баща ти очевидно от малък те е заразил, предвид, че той самия е бил. Да, той си е такъв. Да, то ставам по естествен път. Аз общо взето, нали, като бях малък, цял ден миях, бърших и лъсках из гаража нещо, за да ми даде да карам 10 минути мотора на края на деня, примерно, което беше наградата. После състезанията по картинг, които започнах от малък, от състезание на състезание, само си мислех как ще се представя следващото състезание, нали, тренирах умствено и така нататък. И постепенно, занимавайки се с неговите автомобили, след това започнахме и частен бизнес, свързан с автомобилите, естествено. Ремонт, поддръжка, учих висшето си образование в Русия в тази посока. И чакай тук малко избързваш. Как един картинг състезател става бизнесмен? Ами, покрай машините, покрай двигатели, покрай коли, нали, човек трябва по някакъв начин да преживява. И това от хоби ни стана професия. От професията видях след като така развих, имам мрежа от сервизи, магазини и така нататък за авточасти, видях всъщност възможност за свързване на спорта с бизнеса, което, нали, носи допълнителни дивиденти в формата на реклама,
развивайки нали, определен вид бизнес или отрасъл, всеки такъв има нужда от реклама. Вие знаете... Имаш ли нюх за тези неща или по-скоро разчиташ на хора, които ти помагат? Или сам движиш голяма част от... По-скоро до този етап, до който съм стигнал, до момента съм се справил почти сам. Не толкова като нюх, колкото работим с много фирми в чужбина от много години. Просто гледам какво правят в развитите държави и се опитвам да го приложа в България, защото смятам, че хората ни са различни в различните държави, различни са условията и стандартите и законите, примерно. Така че това имам като така основна максимум. Какво те накара да решиш, че искаш да конструираш своя собствена кола? Ами, това, което ме накара да стигна до това решение, преди около 5 години реших да започна отново с активна спортна дейност. Започнах първо с картинга, беше много трудно, след това купих един автомобил, който го приспособихме за състезание. Естествено, много бързо ми омръзна и не ми харесваше, защото не беше това, което аз съм свикнал да намирам в спортните автомобили. След това втори, трети, различни марки автомобили, които не искам да споменавам. Купих няколко автомобила, които са сериозно подготвени за състезания от Англия. Видях всъщност, че има огромна дупка на пазара между едно така много ниско ниво автомобили, които са правени някъде от някого, и истинските спортни автомобили, които струват доста сериозни пари. Аз лично можах да намеря такъв, да си намеря за себе си да си купя. Не бях и доволен от представянето на тези, които бяха достъпни като цена, нали, за този вид спорт, който е свързан по-скоро не с високото и професионални спортове, ами по-скоро с такъв спорт, който се казва, както в момента да участваме в GT4 сериите. Това е един по-достъпен спорт с по-такива нормални условия, които да кажем... Какво казваш на по-нормални? Ме преди, че говориш на нас и на по-голямата част от публиката. Че деси може да се качи за двора на джетито. Да, че аз съм дигала много 140 примерно. Говорим за това, че в професионалните GT3 серии един сезон струва от порядъка на до 1 милион евро примерно. А, ти по-достъпен от тази гледна точка. Да, по-достъпен от материална гледна точка. И прочее. Докато примерно GT4 сериите с малки подобрения един сериен автомобил, той влиза в тази категория и с един бюджет от, да кажем, 50-100 хиляди евро на пилот на сезон, в зависимост от сериите, може да участва спокойно в едни състезания, което е доста по-достъпно като финансова страна. И ако се върна на колата, ти реши, че няма това, което те задоволява и че трябва да го създадеш. Ами да, реших да се пробвам, да се направя нещо, което на мен да ми харесва. Направихме един прототип, излязохме на едно изложение в Англия, хората много харесаха. Дадоха ни така стимул и така рамо. Намерих сериозни английски така приятели, които в Англия е родината на тези спортове, знаете много добре. Оттам нататък втори панер, състезателен автомобил, 2 години в английския шампионат, карахме в почти всяко състезание. Много катастрофи, много така, как да кажа, опит събрахме. Докато ни поканих Владо Илиев на едно представяне в Англия миналата година в края на сезона, той просто се изуми от това, което сме постигнали. Защо никой в България? Владо Илиев е преподавател в Националната спортна академия. Баща на Митко Илиев, предполагам, повечето зрители знаят, нали, известен рали пилот. Той е бивш състезател също, на време е карал с баща ми. Той се изненада просто от това, което сме направили, и защо в България никой не знае за това нещо. Аз казах, просто се притеснявам, защото знаете менталитета на българите малко, имаме такива качества. Коя част от менталитета имаш преди? Да. Ами тази по-балканската. Ама смисъл, от страха откъде идва тук, да не ти откраднат идеята, да не ти откраднат колата? Не, не, не. От това, че просто всяко нещо, което се прави с любов и с желание в България, обикновено гледа да му се намерят първо косурите, тогава положителните неща. Да, свикнали сме. Да. И той така ме потикна да направим едно представяне в България, да представим автомобилите. Направихме го на Лесново миналата есен, долу-горе по това време, малко по-рано. При което аз изненадах от огромен интерес не само от журналисти и така деятели на спорта, ами от цялата общественост. Общо взето почти нямаше негативни мнения, което така също много ме изненада. И това също ни подтикна да продължим много сериозно с оттам нататък с кампанията в България. Създадохме отбор, приспособихме автомобилите за тези GT4 серии, в които всъщност са европейски шампионат. Много така навлизаш все повече в сферата на моторните спортове в Европа.
съответно и в света, защото в момента продавахме два автомобила за Америка, които ще бъдат карани в Pirelli World Challenge в тамошния такъв подобен шампионат. Стъпихте здраво на пистата. Стъпихме здраво на пистата. Опитахме се да направим отбор изцяло с български пилоти. Това ми беше мечтата. Български автомобил, български отбор. А защо автомобила се казва Изнияй Росене Грях? Защото мислихме много по въпроса как да окръстим автомобила. Има си история за това име, не само... историята е много, много елементарна за обяснение. Когато човек има някакво такова хоби, което след това се превръща в бизнес, то отнема страшно много време. Времето, което ти отдаваш за това нещо, работейки вечер, извънредно събота и неделя, ти отнемаш от приятелите, от семейството основно, от останалите си хобита, дори ако имаш такива. Така че това е моят и на всеки един следващ собственик или участник в този проект грях, признат. Помниш ли какво ти каза жена ти след онази зрелищна катастрофа, която всички са си стръпнали, общо взето със свити сърца гледахме, преди няколко месеца на пистата в Австрия. Ето ги кадрите, отново, които обиколиха световния обмен. Ами, преди тази катастрофа имах още две подобни катастрофи в разстояние на една година. Не толкова тежки, тази беше най-тежката. Естествено, когато си в спорта, си казваш, бе, какво толкова си една катастрофа, всеки преживява такива неща, продължаваш нататък, не го отдаваш, следваща. Нали, след като излязох от автомобила, още нали, стояйки с на пистата, нали, стояйки с медицинските лица непосредствено, аз взех решение за себе си, че това ми беше всъщност последното състезание, защото прецених, че може би това е по-сериозното последно почукване на, така, на вратата. Нали, и трети поред за годината. Трети поред за в разстояние на една година. Нали, календарна, ако така можем да кажем. Тя нищо не можеше да ми каже, защото просто не можеше да говори. Беше преживявал много сериозен шок. В шоковата зала, която беше на пистата, дойде и аз, преди тя да ми каже нещо, аз си казах, че нали, не ми казва нищо, взял съм решение и повече няма да карам. А какво се случи с теб, да припомним само? Тогава какви бяха последиците? Мисля, че... Не, аз... Сътресение на мозък. Не, имах съвсем леко сътресение и ми се виеше свят, нали, около месец, ставайки от леглото. Нали, да, просто трябва... ще се възстановиш малко. Да, просто малка почивка. Пак късмет. Виждаме снимка твоя с на съпругата ти и сина ти. Един ден той, ако наследи твоята страст, ще го окуражиш ли? Ами, аз имам една такава максима. Децата трябва да правят това, което им е на сърце. Ако нали, родителите могат да им представят условията, които са необходими за да сбъднат техните мечти, ако той прояви интерес да се занимава с този вид спорт, бих стоял плътно до него. До момента, до който не преценим, че нали, нещата, или той не прецени, или ние се отстрани преценим, че нещата, примерно, не са полезни за него. Нали, така че... Ако... Да, свобода, но и контрол. Да. Ако има желание, в никакъв случай няма да го спра. Нали, да. Защото, пак казвам, спорта за мен не е само удоволствие, първото място, борбата, спорта е начин на живот. Благодарим ти, Росене, за това интервю. Спорта и ти пожелаваме успех през новата година. Благодаря и на вас всичко. Дай Боже, още повече успехи. Благодарим ти за това гостуване.